книга! Имате 10 секунди да познаете думата! Кану! Рафтинг! Започена бутилка! Това е най-стурата игра на отгатване, която си виждал! Над 1000 думи, които трябва да обясниш само с помощта на лудото пиле! Гъвай го, усупвай го и победи! Забавление за цялото семейство с най-стурата игра на отгатване с пиле! Лудото пиле от Феникс Тойс!